Намираме се край Девин на екопътека, започваща от местността Строилица, и се движиме по едни много чудесни зелени мостчета край реката. Ето ги мостчетата. Често минават в близост до скали и гледката е чудесна. Ето ще направим кратка разходка, за да почувствате колко свежо е всичко. Всъщност сега се връщаме. Рано сутринта тръгнахме, стигнахме до една местност с чудесни полянки. Успяхме да се качиме и на Калето, което е 800 метра от тази местност, малко по-нависоко, с хубава гледка, от която се вижда пътеката, по която дойдохме. И сега се насочваме към плажът на Строилица, където смятаме и да похапнем.